Здравейте, YouTube, и някой ми звъни. Така. Здрасти. Сега отгаднах този код. Сега да им какво става. The tunnels only go deeper. Добре. Сега влизаме тук. Част първа, добре. Част втора, това е добре. Добре, сега се чудя какво ще стане. Искам да изподеля екрана. Всъщност само на тебе, защото той другия затвори. Добре, сега искам само да ми видиш екрана. Тук пише Don't Press. Добре, ама ще го натисна, защото съм изготвил. Да го натисна ли? Не пише Don't. О-о. Кенти ли? Не. О, добре. Дойде някаква стена към мен и щеш да ме убие. Всъщност се оказа, че не ме уби. Добре, номер 1. Какво е това? Трябва да се прави тук. Може би. Да скачам без да натискам това. Така ли е? Мисля, че е така. Не, кажи ми, че не съм го натиснала. Да, трябва да скачаш без да натискаш. Това. Сега ще спускам Shift-а. И ще направя велик. Добре, кажи ми, че съм го направил. И номер 2, всъщност, да, номер 2. Добре, вратата ми беше отворена, обаче ми се затвори, естествено. Аз трябва да се отглеждам за някакви диамантени блокове. Споделяш, че ладно. Готово. Аз сега трябва да се отглеждам за диамантени блокове, защото търся някакви диаманти. Или не трябва да стъпвам на това? Добре, аз стъпих. Защо стъпих? Аз сега ще правя такова. Ще правя джампа. Ако искаш, кажи мапа, да го рекламираш така. Май се чудя дали не да е на естествено или да е супер флот. Както искаш. Всъщност, може двамата да играем някакъв мап на мултиплеер. Може да играем някакъв мап двамата на мултиплеер. Ами добре, ама направи някакъв сервер. Аз ли? Аз не мога. Ами то е ясно, нали? Добре, пишете в коментарите дали искате двамата да снимаме мап на мултиплеер, нищо, че не знам как да направим един сервер, но няма нищо. Добре, сега това тук е за време, трябва да вляза. Харе бе, за малко да вляза. Дали се мога Не се чува. Добре, чу се. Така, мисля, че този Adventure Map е много интересен. Поне аз така мисля. What the fuck? Yes, аз успях. И сега, чакайте, да натиснем това бутонче, да видим какво ще стане. Какво трябваше да стане? Добре, аз не знам какво трябваше да стане. Не, моля ви не. Reset бутон. Не. Сега трябва да си включа звука. Ето чувам някакви пистани. Може би трябва всички лампи да светнат. О май гад, цяла някакъв скелет и той ще деспаунва. Когато тревата ми ще пошибва. Супер, само дето.
Плюс това, че ми... Добре, сега, ако натиснем първия бутон. Това не свети, това не свети. Ако натиснем последния. О, майка, как се спаси? Човекът, знаеш как се спаси. Добре. Високо. А ти ако... Тръмна и аз във въздуха, бам! А ти ако знаеш как лавна... Защото тук чувам някакви пистани. Бати! Това въздуха с... Добре, при кой бутон това светва? Чай ще го ресетнем. Я знае, че аз не снимам как, така че не го питайте за моя профил. Добре. Fuck you, бе! Така, ами... Скелет с златна каска енчант. Да, то вече от новите версии има такива. Искаш ли хедшо? Той иска хедшот. Аз мисля, че той иска хедшот. Не. Добре, само едно не ми светна. Само една лампичка не иска ми светна. Fuck you, бе! И добре, две лампи не искат да светнат. Скелет с златна броня енчант. Аз па сега ресетвам всичко. И добре, потребители на YouTube. Всъщност мисля, че ще е това, обаче не, няма да е това. Е, нали малко? Да, малко и заради това няма да е това. Ще разходя малко, като за начало. Ой, колко паяци! Това е колко паяка тук има, бе. Аз съм с някаква пустиня и всяка една от някакви могове. И сега преди точно секунда влезвам с някакъв дървен меч, техник 30 лева. И изби всички животни. Всъщност аз играх в един сервер и един пич имаше енчант дървен меч, огнен аспект 2, острота 5, отблъскване 2. Да, бе, пак! Ами да, дека се го енчантвам. Изтреби всичките. Добре, само това искам да ми светне. Добре, Аз това съм не... много так стинчен. Паки! Кажете, всъщност ми кажете, ако искате да си сменя скина. Не знам дали ми Аз може. ще дам някакъв скин, ако искаш. Не бе, мога мисля, че е готина, но не знам как ми се това. И да, и аз мисля, но като ти видях само да има типи. Лаптоп! Какво става тука? 1000 скелета, 1000 крипера и Всъщност ти на Cake Defense ли играеш сега, нали? Фаре, стигаре, само едно нещо искам да ми светне. Само това, нищо друго не искам. Fuck you на тебе! Добре, сега. Трябва да стане... Човек, това е с скелети. Мъжеви животни. 6 лета, който ми е Protection 4 на Break 3. Donors 3 ми се отива на... Май пусна някакъв диамант патрони, някакъв диамантът меча острота 5, Fire Aspect 2, Looting 3 и Fuck you Skeleton и нов бакафон. Добре, това понче, това е... Ти се опитам за... Откъв си ти, бе, как ти? Така. И... Добре. И сега ще ги бия с брата. Добре, това са... е много интересно, що не става. Бах, колко стрелирам в мен си. Добре, ами ако нацъкнем първото, какво става? Добре, това не светва със сигурност. Разбрах какво става. Добре, с първото тези двете светват, с последното. Тя те изгасва. Реклама на късата.
Добре, може би ако натиснем средното, това ще седне. 30 лева съм. Трябва да ям. Бабай, ти ли си? Добре, сега цъкаме последното и тя двете светват. Крипър се да Добре, защо не става? Вижа! Не успях ли? Ама аз трябва да съм успял. Чакай, кой ще победи? Кой ще победи? Аз трябваше да съм успял. Всичко светна. Не знам, нещо се е бъгнало, но всичко светна. Не искам да спусна меча на някакъв зомби човек. Всъщност, ако умреш от зомби пигмен, мисля, че той ще вземе работа. И все едно, чао от мен.